Тогава ще се приема. Окей. Да, ви казвам, да. Мангала ще пее, давай 20. Не мога да махнеш чуке, да не там стръжи. Това примери да изтака и отиви да пее. Не знае колко е да пее. Ще пее ли Кирил? Това не е само Кирил. Искате ли да пееш? Да. Това отиви да пееш. Замазвай стака. Замазвай стака, стая да пеше. Дай ги на меките, той ще пее. Не мога да... Ще дам още 20. Само... Дай ги на меките. Още 22. Ама дай на меки. Да се мога да меки, той не мога да пее. Той е гърба, бе. Не бе, кажете, кой знае? Пусни и сигнал тя. Да, знам, че знам. И малко и по-друго музика. Не, тия са български, да, тия са български. Нещо 20 евро. Я му запей и отивам си пак пиян на музика. Баща ми на входа седи и ми вика. Чисто български. Не ме снимай ме. То не е смисъл. Долу ще да пее. Излез честите. То е точно кариоки. Аз да не мога да пее. Не мога да ги чуя. Ма то ти излиза с субтитри, бе. Да, бе, той излиза отдолу на екрана.